общност. За съжаление, от първо лице знае какво е това да се озовеш в кризисна ситуация и да нямаш увереност утрешния ден. Тази къща може би до метър над нивото. Водата е стигала до това ниво. Ами изненадващо беше, тъй като ние преди 2 години отново го преживяхме това същото. Този път стана през нощта, предния път беше през деня. Към 3:30 някъде мъжа ми ме събуди, каза отново се случва. Попитах кое се случва отново. Ами наводнението, наистина не повярвах. Корпорация КУП съвместно с Миразум не остават безразлични към човешката трагедия. Пристигнахме в Царево да помогнем на пострадалите с хуманитарна помощ. Направете го и вие. Благодарим на Сдружение Миразум и Корпорация КУП за доверието им към Българския червен кръст Царево. Вашата помощ ще бъде предоставена на пострадалите лица в град Царево.